И Краси Леона. Чете? Кой четеше? Тук за някаква томбола става въпрос. Английска томбола? Да, английска томбола за БМВ седмица 730. Кой печели? Печели Иван Димитров. Иван Димитров, който не го знаят, златарец, много голям, много момче, много хубаво. Голям майдер. Пеленгатор има много хубави. Най-свидливия, виж какъв свидлив е, Иване, виж какъв си е човек, додо ми взимаш си на фанта по един хамбургер и заради за 10 лия газ са превеш златареца сега, бе. Свидливо, виж какъв си само, бе. Не можеш да играеш, да отиваш в Джак. Какво правиш там с стикъл Джак? Добре, че циганчета бяха там да зададат да изкарите с аптеката. Смота. Една избяга, страшата. Да ми върнеш 4 лева, ей, смота. 4 лева си искам. Село много на капанчета тук момчета, кептенца пият фантички. Гледай се, те Бог гледа как глава и уния с големите уши излезете през прозореца, като е смота. Добре, айде.